слизаш от Scania 500S, какви ще първите впечатления от машината? Това е най-добрият и икономичен камион. Ако желаете удобство, комфорт, лекота на каране, това е камиона. Друг камион няма. Аз съм го казал, Scania и всички останали. То е направено да е комфортно, да ти е удобно, да не се изморяваш. Да. Както се казва, трябва да го пробвате, да го опитате и лоша дума няма да кажа. Това са отново впечатления от наши клиенти и приятели в град Сандански. Ако искате вие да карате 500S, заповядайте. Ще останете доволни.